Здравейте! След няколко месечно отсъствие реших да направя нов клип и да ви покажа една разходка до връх Мусала по класическия маршрут. Останете до края. Нашата разходка започна от Първец, откъдето хванахме лифта до хижа Ястребец. Цената му е 35 лева и се пътува около 20 минути до високата част. Работното време на лифта започва в 8 часа, а не както през зимата в 8:30. Естествено, по-хубаво е да отидете по-рано и да си купите билети, особено ако решавате да изкачвате връх Мусала през събота и неделя. Тогава опашките са доста дълги. Първата част от пътя до връх Мусала е изключително приятна и лесна. Тя е до хижа Мусала. Пътят е равен и широк. Районът до хижата е доста приятен, заобиколен от високите хълмове на Рила и долното Мусаленско езеро, което е точно пред хижата. Тук можете да направите една кратка почивка преди същинското изкачване към върха. Ние направихме точно така, седнахме на пейките, които са разположени там и починахме около 10 минути. Самата хижа е добре заредена, оттам можете да си купите разни работи, бира, кола, вода, кафе, чай, както и други храни, които можете да откриете там. Направим впечатление, че имаше и доста хора с деца, а дори и такива, които децата им бяха доста малки. Едва ли не бебета на по 1-2 години. Обаче ги бяха сложили в столче на гърба си и явно смятаха да продължат нагоре към върха. Там е най-скъпата тоалетна за 2 лева. Бих препоръчал да избягвате популярните дестинации през събота и неделя, тъй като е пълно с туристи и се налага да се изчаквате по пътеките. Нещата, с които тръгнах нагоре към върха, са една бутилка вода от литър и половина, 2 сандвича, банан, енергийно барче, по-точно протеиново барче и едно енергийно гелче. Разбира се, важна част от екипировката са едно яке и дъждобран, както и шапка с козирка. Хубаво е преди да тръгнете да се намажете с слънчезащитен крем. Тук по-екстремно, давай. Що не миналата топка? Давай. Не, на татка карам, виж ли там къде да. А тази сграда с интересен покрив е заслон Еверест. Макар че тук пише друго име, заслонът е известен именно по този начин. В него има ток, но няма вода. Но по-хубавото е, че 5 минути по-надолу има чешма с хубава вода. Доколкото разбрах, има и някои дребни неща, които можете да си купите оттам, но те не винаги са налични, така че не разчитайте на това. Докато вървях нагоре, един баща разказваше на детето си, че това е заслон Еверест и му разказа, че се казва така, тъй като част от покърната конструкция или може би цялата е била дадена за някаква експедиция на Еверест. След известно време там, конструкцията е била върната на България и сега се ползва именно тук по този маршрут. Дали е така, не мога да гарантирам, може да е вярно, може и да не е. Колкото по-нагоре се качвате, гледките стават все по-красиви. Ако не сте виждали 7-те рилски езера, тук ще видите няколко рилски езера, около 4-5 броя, които също са доста красиви и с невероятен цвят.
И ето за около 2 часа и половина, без да бързаме особено много, най-после сме навръх Мусала. Най-горе беше пълно с хора и след известна почивка решихме да отидем и ние да се снимаме с пирамидката на върха. Общо взето трябваше да чакаме опашка от около 15 минути, която даже предизвика нерви в някои хора. Имаше такива, които се оливаха в снимки и доста задържаха опашката. В крайна сметка един човек се провикна и каза: не сте само вие тук, малко по-бързо, но така е когато има много хора и трябва да се изчаква. Направи впечатление, че имаше и доста чужденци, което означава, че нашите красиви планини са интересни и за хората извън България. В заключение мога да кажа, че най-високият връх в България изобщо не е най-трудният, на база на моя опит. Ако вие сте начинаещ, със сигурност ви го препоръчвам да започнете оттам. Пътят е приятен и сравнително лек. Ако трябва да направя оценка, 2,5 от 5. Важно е да бъдете подготвени. Храна, вода, дъждобран и връхна дреха, както и заредена батерия на телефона. Надявам се клипът да ви е харесал. Чао и до нови срещи!